Здравейте от мен, аз съм Александър Николов, един от организаторите на нашето събитие. Благодаря на всички, че дойдохте. Тук е празник, щом водим борба срещу нашите пробители, значи сме на правилния път. Няколко думи от мен. Ние си задаваме въпроса, защо много наши сънародници все още не са разтревожени. Дори след случая кадрите, които видяхме в фабриката в Пловдивско. Всъщност, трябва да отбележим, че народът ни реагира много достойно на постъпката. Възмущението беше огромно. Не случайно, макар и се забавяне, военен министър, президент, че даже и посланика на тази империя на злото за нас в сградата, бяха принудени да дават обяснения и да се извиняват, че не са застреляли някой. Само са стресирали работниците, но не са стреляли. Така каза госпожа Хера Мустафа. Не е имало стрелба. Явно за тях една акция е успешна, когато има убити мирни хора, убити работници, убити семейства. Това, което те правят години наред. Убийци, да! Убийци! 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 Какво правят американските бази в България? Какво правят точно? Някой питал ли ние да ги настаняват тук? Айде в Америка! Марш! Чакай! Кой прати ракетата в горе? Кой я прати? Сега, добре е да кажем защо е този баши бузук в България. Той е за да брани техните интереси. Знаете какво случи вече 30 години с нашия изстрелян народ? Демонтаж на индустрията по американски план. Демонтаж на науката. Тук се спомена преди мен. На образованието. Държат българските деца и младежи неграмотни и отвратени от познание и от всяко любопитство към света. Зомбирани с телефони. Учат ги да правят българското. Българският народ, милиони и половина българи зад граница, ефтина работна ръка в полза на чуждите корпорации и тук, и в чужбина. Принудени сме да се трудиме като роби и да получаваме подаяния, с които едва му оцеляваме. Къде е разликата в тези пари? Разбира се, в джобовете на големите корпорации. Именно правителствата на САЩ са гаранта, че тези големи транснационални корпорации с американски, но не само капитал, ще продължат своя грабеж, както над България, така и над много други страни по света. Затова е войската американската в България. Тя е ударна сила на световната олигархия. Това, което направиха в Ирак, над 1 милион души убити. Същите кадри, като от завода в Чещегирово, само че с стрелба. Същите нахлувания по домовете, в Сирия, хвърлянето на бомби. Милиони жертви, милиони емигрирали, милиони усъкътени. Така че ние сме изправени пред много тежко положение, но трябва да кажем, че българският народ е воювал с такива империи преди. Аз не случайно ги нарекох баши бузук. Знаете колко поколения отнело и каква саможертва да се освободим от Османската империя и да въздикнеме като самостоятелен народ. Със своя език, със своя усещане за свобода. Знаете през 20 век отново външни сили в какви национални катастрофи заедно с българските им слуги вкараха България. Стотици хиляди убити. Гражданска война в България. Национални катастрофи. Всеки от вас знае, няма българско село без паметник на с десетки загинали. Пак във войни, организирани от грабителски сили. Старите колониални сили, Франция, Германия, Великобритания. Само че последните 70 години парада се води от Съединените американски щати. От тяхната
система на убийство, на поробяване на народите. Нека си спомниме, понеже се спомена тук, движение 23 септември води съпротива вече 15 години и тази съпротива само ще се засилва. Нека си спомниме по какъв заобиколен начин бяхме вкарани първо в НАТО, след това в Европейски съюз. Защо първо в НАТО? Защо първо бяха сложени 2 години след вкарването и в НАТО без референдум американски бази тук? Разбира се, за да има кой да брани интересите на компаниите, външните компании тук, за да има кой да брани заводите, които бяха продадени на същите тези компании. Много хора си задават защо от България се изнася златото. От канадска компания. Нека не се заблуждаваме. В Канада огромна част от компаниите са пряко свързани с американския финансов и банков капитал. Това не е независим капитал. Всичко отива в банковите сметки на тази световна олигархия, която ни мъчи, изнася природните ресурси на България, изнася човешкия ресурс и се подиграва над всеки работник в България. С тези заплати, без трудови права, свобода по медиите, свобода когато са правените хора на екраните, които ни обясняват, че това са наши партньори. Кажете, може ли наши пробители, тези, които ни насилват, тези, които са готови утре да ни убиват, да са ни партньори? Не! Това е невъзможно! Ето защо ние казваме. Няма място, чужди войски нямат място на българска територия. Никой от нас не се е клел тук пред НАТО или пред въоръжените сили на щатите. Тяхното място е в тяхната държава, ако разбира се, техният народ ги иска. Защото самата Америка е пред гражданска война. Заради грабежа, който същите тези бандити извършват над собствения си народ. Така че ние сме длъжни и тази кауза трябва да обединява всички хора, които не са бламирани от средствата за масова информация. Трябва да обединява всичките работници. Единственият ни път към достоен живот е да се освободим от окупаторите. С изгонването на американските войски от България, с премахването на тези станали американски бази, ние освобождаваме път към друго икономическо развитие на страната. Ние това искаме. Не те да бранят техните бандити и българските бандити. Защото знаете, че нашите управляващи са много задължени. Парите, които те крадат от нас, същите въоръжени сили, американските, са които ще ги бранят в момента, в който народа възстане срещу тази бандитска власт. Това е последния вал на тази олигархия и на това престъпно управление. Те го знаят много добре. Нито полицията, нито жандармерията ще може ги защити от народното недоволство, нито българската армия. Българската армия няма да се бие. И още едно последно нещо. Видимо е, че в тази световна криза те трябва да грабят нови страни. Каквото можаха изнесоха от България, ще продължат да изнасят, докато ние им позволим. Кратък е този период. Кратък е, в който ще могат да продължат. Но очевидно, че те имат нужда да грабят нови страни. Нови страни, които не са в техния блок. Очевидно е, че те подготвят и голяма война в Европа. Включително срещу Руската федерация. Това е последните години много ясно личи. Няма дипломация. Има закани. Има военни маневри, включително тези обучения в България. Те са част от един бъдещ фронт. Срещу Русия, срещу Китай, срещу Иран, срещу всички народи, които все още имат някаква национална независимост. Не казвам справедливост, че имат там, напротив. Но има някаква национална независимост в тези страни. Е, тази световна олигархия е готова да подпали отново война. Знаете, във Втората световна война 60 милиона души. Последните само 15 години, поне 3 или 4 милиона души са убити. Благодарение на американската армия и на НАТО, на нашите партньори в кавички. Така че ние следва най-решително да се противопоставим на това. Нека те знаят, българският народ не воюва на изток. Българският народ ще воюва за своята свобода и ще възстане
срещу външния поробител. Браво!